Аз съм прясно завършил задочен студент. Таксата ми беше 150 леве на семестър. На пръв поглед нищо и никакви пари. Но бъдещите студенти имат шанс и тях да ги спестят. Ако се приеме предложението за отпадане на таксите във висшето образование – държавна поръчка. Това предложение стана повод за множество разгорещени дискусии от одобрителни до силно критични и саркастични. В него има известен смисъл. Все пак, наистина, ще бъдат привлечени още студенти, ще се даде достъп до образование на кадърни млади хора с по-низки финансови възможности. Броят на необразованите българи ще падне, може би демографската криза също. И ще заприличаме най-накрая по нещо на западните ни съседи, които отдавна прозряха, че образованието е в основата на всяка успешна държава. Но как това ще се отрази на мотивацията от студентите? Дали няма те, още повече, да видят образованието си като нещо, което просто ще избутам, защото е безплатно? Знаем добре, че човек истински цени само това, за което е положил усилия и труд или за което е заплатил. Само тогава имаме право и на претенции, ако услугата не отговаря на очакваното. Само тогава гледаш отговорно, грижиш се и внимаваш в час. Затова има риск да се предизвика обратен ефект. Студентите да изгубят всякакъв интерес към следването си, а преподавателите също да изгубят всякакъв интерес към преподаването си. Нали така или иначе, всичко се поднася на тепсия и е по-равно за всички. И като стана дума за качество на услугата, в момента имаме безплатно основно и средно образование, нали? Колко да е безплатно, щом всички деца ходят допълнително на школи и курсове, за които си плащат. А паралелно се тюхкаме на поредното проучване, в което българските учащи заемат последните места. Нали имаме безплатно здравеопазване? Колко да е безплатно, щом се плаща допълнително за всичко. Хубаво е за дипломата, която дава шансове в живота, да има равен шанс за всички. Но е хубаво и наистина това образование да е достъпно за хора с реален интерес, реални амбиции и реална възможност да вложат усилия в своето развитие.